Здравейте, приятели! Какво мислят фермерите за пролетните грижи в полята, в лозовите и овощните масиви? Днес ще чуем мнение на земеделци от Североизточна България за продуктите на Bayer Crop Science. От Червен и Руен за фунгицида Чероки и на лозари от семинара на Синджента в Свиленград. Още в предаването нови продукти в листата на Corteva AgriScience за овощари и лозари. Sumitagro също предлага иновации по опазването на лозите. Timac Agro – коренови и листни биостимулатори. Благодарим ви, че сте с нас. Следващия половин час. Лозовите масиви, отглеждани по технологията на Синджента, се открояват много ясно и от птичи поглед, и отблизо. Това не е изненада за участниците в семинара за лозари в Свиленград, които вече имат опит с схемите за растителна защита на Синджента. Фунгицидите Ridomil Gold MC, Ridomil Gold R и Ampexio са интересна новост и представянето им на семинара беше полезно за гроздо и винопроизводителите от региона. Здравейте, казвам се Георги Георгиев, работя като агроном в винарска изба Кастра Лъвра. Насъжденията като площ, които отглеждаме, са 1600 декара. Основно с продуктите на Синджента, с които имаме опит, е Тиловид Джет и миналата година използвахме и Динали за против Уидиум. За Тиловита няма какво да... Той е ясен, че като препарат е... Има действие от едно, че за Уидиума ми помага срещу акари, така че го използваме от над 10 години в нашите лозя. С Диналито нямам кой знае колко голям опит, защото за първ път го използвах миналата година срещу Уидиума, но проблеми нямаше по лозята, нали? Свършите много добре работата. Принципно го използваме след фаза цъфтеж Диналито. Мисля, че около 2-3 трения приложихме в след грахово зърно. Тази година мислим пак да използваме на Синджента препарати. Здравейте! Казвам се Христо Александров Александров от фирма Форфренца. Използваме продуктите на Синджента. Използвали сме Ridomil Gold. Използвали сме също така Динали, Тиловид Джет, Топаз и всички продукти работят безотказно. Резултатите са на лице. Ridomil Gold е уникален продукт за обикновена мана. С него се справяме безупречно. Диналито има пълен контрол над прашната мана с динале. Топаза също. Той е използван за прашната мана. Тиловид Джет също помага и за акарите. Брашна стамана и акарица. Да, тази година ще използваме също препаратите на Синджента, тъй като са много добри и получаваме много добри резултати с тях. Казвам се Никола Греков, земеделски производител. Използвам продуктите на Синджента. Най-много разчитам на фунгицида Ridomil Gold, Динали, Топаз и Пергадо F. Занимавам се с лозя от около 2000-та година. Доволен съм от постигнатите резултати. Обикновената мана, тя ми прави най-големи проблеми и затова най-много разчитам на Ridomil Gold. Диналито за брашнистата мана, той има идеални действия и от него съм много доволен. Тази година задължително ще използвам продуктите пак на Синджента, Ridomil Gold, Динали, Топаз в първите пръскания и се надявам, че ще се решат проблемите ми с болестите по лозята. И тази пролет
Нивите на най-опитните земеделци се открояват на фона на общото състояние на есениците в страната. Край село Червен, община Игнатово-Русенско, зеленият цвят на полетата на фирма Лазаров 6 ООД не е случайно съвпадение на благоприятни фактори. Собственикът Лазар Лазаров добре се е погрижил за посевите. От години той избира фунгицидите и хибридите на Синджента. Фунгицидът Чероки е един от тях. Тази пролет фермерът ще го приложи за трета година. Нека чуем защо. Намираме се в полята на село Червен, община Иваново, област Русе. Фирмата ми е Лазаров 6 ООД. Фунгицидът Чероки тази пролет ще го ползвам за трети път. Миналата година го използвах за второ пръскане в началото на май и съм доволен от резултатите, които се получиха. Тази година мисля да го приложа за първо пръскане при първа възможност да се излезе на полето. Препаратът Чероки е съставен от три различни химични формули и е много надежден за защита на растенията. При това състояние добро на посевите, което сме го постигнали благодарение на нашите усилия и Божията воля, сме длъжни да използваме добър фунгицид, надежден, който да осигури сигурна защита на посева. Очакваме натиск от болести, има поява на първите признаци на септория и ръжда и сме задължени да пръскаме при първа възможност. Превантивно и лечебно. Миналата година се появи сериозен натиск от ръжда и там, където бяхме пръскали с Чероки, а то беше навсякъде, резултатите бяха прекрасни. Миналата година го третирах в доза 200 мл на декар, като за второ пръскане, защото растителната маса беше повече. Сега ще го пръскам с 150 мл на декар. Красимир Димитров, управител на фирма Макриста ООД, община Руен, също е доволен от състоянието на есениците. Фунгицидът Чероки ще защити посевите от болести, в това фермерът е убеден, защото прилага продукта от 2015 година насам и винаги е отчитал като негов плюс дългото последействие и сигурен контрол на септориоза, видове ръжди, брашна стамана и други болести. Здравейте, казвам се Красимир Манов Димитров. Намираме се в землището на село Преображенци, това е община Руен. Фирмата ни е Макриста ООД. Обработваме основно полски култури. Около 8000 декара ни е стопанството. Това, което ми направи така най-добро впечатление за продукти на Синджента. Това е продукта Чероки. Казвам добро за мен, защото това е продукта, който е с най-добра цена и с най-добро качество, което се отразява към пшеницата и ячемика. В моя опит, в нашето стопанство, това, което съм направил е първо третиране на пшеница и ячемик в доза 150 мг. Получавам една защита от минимум 4 седмици, нали, в условията, които ни предоставя природата. Специално тук за нашия планински район, специфичното е, че има много изразени сутрешни руси, които до обяд така си са изявени и продукта се свърши перфектно работата. Представяне, мисля, че беше 2015 година, когато го внесаха колегите от Синджента. Тогава замах за съвсем малко площи и до миналата година, включително и тази, залагам на Чероки на 150 мг първо третиране. Миналата и тази година залагаме на 70% от площите на житните култури с Чероки. След приложението в рамките на 4 до 7 дни може да видите ясно изразена промяна в вегетацията на растенията. Това идва от активното вещество, което предава зеления ефект на културите.
Основната ми цел, която искам да си осигуря в защита на моите растения, с началото на бурната вегетация на културите, да им подсигуря така един добър старт и да се ги защита от основните ни причинители, които тук наблюдаваме. Това са кафявата ръжда в ранните фази, септориозата. Земеделците от Североизточна България и тази година не пропуснаха годишната среща с екипа на Bayer Crop Science. Това е събитие, на което винаги ще научиш нещо ново и полезно за приложение. В това фермерите са убедени. Те знаят, от Bayer няма да те подведат с прехвалени продукти. Техните хербициди и фунгициди наистина работят и само който не ги е прилагал, той не знае това. Ето няколко мнения на фермери, които записахме по време на семинара в Златни пясъци. С фирма Bayer работим, може да се каже, от края на миналия век. Ползваме препаратите както за пшеница, така и за царевица. По-специално искам да споделя своите впечатления за препаратите, които ползваме в царевицата, тъй като царевицата е една основна култура за нас. Залагаме от порядъка на 10 500 декара всяка година. Може да се каже, че сме минали през почти цялата гама на фирма Bayer, като се започне от Merlin, Merlin Duo, Merlin Flex и екип и Laudis. Сега тенденцията е, и не само тенденцията, но сме заложили изцяло на препарата Caprino. Интересното за Caprino е, че за първи път аз лично научих за този препарат на една среща, обмяна на опит, който фирма Bayer организира 2015 година в Унгария. Там за първи път чух за този препарат. Той мисля, че не беше още регистриран даже в България. Впечатленията, мога да кажа, че са много сериозни. 2016 година го използвахме на един участък опитен от 100 декара, като впоследствие следващата година приложихме на 3000 декара в минималната доза. Миналата година, 2018, заложихме на цялата площ 10 500 декара, като заложихме на максималната доза, тъй като годината се очертаваше твърде неблагоприятна за почвените хербициди и затова приложихме пълната доза. Като вегетативният ефект се получи на 100%, почвения се прояви твърде късно, тъй като пролета беше изключително суха, дъждовете започнаха някъде около средата на юни и съмненията бяха, че почвения ефект може би ще се загуби, но изключително мога да кажа, че независимо от дългия период на престой в почвата, той се даде своя много добър ефект, като полетата бяха запазени в идеална честота и разбира се, това се отрази много положително върху добивите от съответната култура. Резултатите, разбира се, те не се дължат само на използваните препарати, има други много субективни и обективни фактори, които влияят, но общо взето резултатите бяха от тон нагоре. Използвам продукти на Bayer от няколко години с изключителен успех. Най-вече акцентирам върху Adengo, което през 2018 се представя изключително добре. При тази тежка и дъждовна година просто ефектът беше изключителен и остави полетата чисти до последно, до жътва. Ранно вегетационно го използвах. Всички плевели бяха унищожени тотално и постфактум просто нямаше повтаряне на заплевеляването. Всичко беше абсолютно чисто до жътва. Нашите почви са тежки, глинести и имаме от почти всички видове плевели, както широколистни, така и житни. Но ефектът беше, както казах, изключителен и бяха унищожени на 100%.
Работим с бара доста години, като основните продукти, които ползваме, са пакета секатори солигор в зърнени житни, за първо пръскане, естествено. През години сме работили с фалкон и с секатор, но традиционно вече залагаме на секатори солигор и капрено в царевицата. Наложи се безапелационно при нас. Твърдо съм се убедила, че капрено е най-добрия избор в царевица за защита от плевелите. Някъде сме ползвали на най-високата доза, някъде на средна доза, 25 до 28-29. Имаме една нива, която е доста заплевелена с див коноп. Там на най-високата доза пробвахме. Въпреки високото заплевеляване и самата нива като качество не е много добра, но там имахме един от най-високите добиви. 5-6 години ползваме масово продуктите на Байер. Разчитаме на секатори солигор като първо третиране и направихме опит с около 500 декара с авиатор и много добре се представи. Имаме много добри резултати в контролата. Около 80-100 кг разлика в добива имаше. Доволни сме и от двата продукта, и от авиатор и секатор солигор също. Както и в презентацията тук представиха, имаше разлика в увеличението на протеина. Също и глутена беше по-добър. Наистина е добър продукт и мисля да го ползвам тази година на всичките площи, които са засети. Добрите овощари и лозари знаят. Пролетните пръскания са много важни и затова внимателно подбират продуктите за растителна защита. Техническа среща на Corteva AgriScience в Сливен на 19 март информира стопаните от региона за богатото портфолио на мегакомпанията в специалните култури. Фокусът беше върху новите продукти, които осигуряват сигурен контрол на болестите и неприятелите в овощните градини и лозята. Повода на днешното събиране беше да покажем новите неща от обединената фирма вече, която е Corteva, като обединяване на други две големи мощни фирми. Едната е Dow AgroSciences и DuPont Pioneer Семена. Съответно и с DuPont Растителна защита, тези три мощни мултинационални бранда родиха една нова фирма Corteva. Именно днес представихме широкото портфолио в сегмента специални култури. Ще се спра така съвсем накратко за два от новите продукти, които фирма Corteva ще предложи на земеделските производители тази година. Единият продукт това е Фонтелис, един изключително нов, с съвсем ново активно вещество фунгицид, който е насочен основно при зеленчуци, овощни и при сивогниени, при ягоди. Продукт с широка регистрация, както при овощни, така и при ягоди и зеленчуци. Ново, съвсем ново активно вещество. Това, което предлагаме, това е Pentium Perat с формулация SDHI и дава възможност за да се преборим най-вече и с успешната борба с резистентността. А именно нашите съвети към земеделските производители да се ползват новите формулации, нови активни вещества и съответно да спазват регистрираните дози, за които ние ги съветваме и продуктите са регистрирани с цел наистина да не се допускат резистентни форми. Другия продукт е продукт от групата на инсектицидите, това е продукта Closer, с съответно ново активно вещество, което е от активно вещество сулфоксафлор, съвсем ново, не се е появявало до сега такъв тип активно вещество. Той е насочен изключително срещу неприятели с мучещ тип устен апарат. Това говорим за такъв многоброен вид листни въшки, защитоносни въшки, за белокрилка. Те са упорити неприятели както в зеленчуковите, така и в овощните градини. Нещото, което е много важно и за двата продукта, това е краткият карантинен период от 1 до 3 дни и за двата продукта. Защото много от случаите, ние както сме производители, трябва да се поставим и от страната на консуматорите, за да имаме на сигурност при консумирането на готовата продукция.
като препоръка на земеделските производители, мога да кажа да направят много добре, да се справят с своите пролетни пръскания, които са много важен момент от по-нататъчната борба по време на вегетацията, тъй като есенните и тези пролетни пръскания, които те трябва да направят, определят по-нататък и тяхната борба по време на вегетацията, за да може съответно да се справят и по-добре с тези проблеми, които както с патогени, така и с неприятели. Съответно, искам да ви пожелая и на земеделските производители една успешна и здрава година и да бъдат така да се радват на добри добиви и добра реализация на тяхната продукция. Sumit Agro, компания с 20 годишен успешен бизнес в България, разширява непрекъснато своето портфолио с нови продукти в широк диапазон на приложения. Иновации в богатата листа с фунгициди, хербициди, инсектициди и биостимулатори. Това представи екипа, ръководен от доцент Мирослав Титянов, на годишната среща в Пловдив пред повече от 100 представители на най-изявените гроздо- и винопроизводители. Sumit Agro е предпочитан партньор за много от тях. И това не е случайно, а новите продукти задължително ще увеличат интереса към предложенията на компанията и този сезон. Фирма Sumit Agro организира днес в град Пловдив едно от годишните си събирания, на които запозна производители на лозя в страната с цялото си портфолио от продукти, които можем да предложим. Разбира се, водещи производители, с които фирма Sumit Agro си партнира от много години, които ни помагат да развиваме нашите нови продукти, продукти за растителна защита, за борба с основните болести, неприятели и плевелите в лозарството, листни торове, които могат да използват в лозарството и голям набор от продукти, антистрес продукти, биостимулатори, които помагат на културата да преодолява всички видове стрес, който се появява по време на вегетацията. Sumit Agro се слави с най-богатата продуктова листа за фунгициди, инсектициди и хербициди в лозя. От миналата година внедрихме и два биостимулатора и благодарение на това, че годината беше представителна, те се откроиха като ефект. Миналата година изненада много неприятно лозарите с обилни валежи, с недостатъчно слънцегреене, за да може лозите за вино да натрупат достатъчно захари. Но благодарение на продукта Shigeki, който съдържа екстракт от водорасли, фосфор, калий и микроелементи, те успяха да предпазят зърната от напукване, съответно от вход за патогени, и повишиха брикса на места до 2%. През 2019 година Sumit Agro навършва 20 години. С 20 годишнината си ние ще изненадаме приятно клиентите с много промоции, но имаме и един нов продукт за употреба в лозя на базата на микобутанил с търговското име Микофил. Микофил е изключително ефикасен фунгицид за контрол на брашен стамана. Приложението му е от 30 до 60 мл на декар. На Агро 2019, малко преди началото на пролетната кампания, попитахме Тимак Агро за препоръките им за подхранването на слънчогледа и царевицата. Сега искам да обърна съществено внимание на нашите коренови и листни биостимулатори, които играят съществена роля за развитието и контролирането на коренова система, т.е. по-доброто развитие на коренова система и поддържането на фотосинтетичната активност. От гамата на кореновите биостимулатори това е Fertiactil, който може да бъде приложен и за третиране на семената. Това е Fertiactil GZ. Това третиране на семената дава един тласък и един форсаж в началните етапи, за да
културата да тръгне дружно и съответно да развие по-добра коренна система и за да може да избяга от шарената влага, съответно да може да се добере до влагата, която е в по-дълбоките части на почвеният слой. Съответно на по-късен етап, отново за регулиране и развитие на коренна система, това са от гамата Fertiactil, Fertiactil Trium и Fertiactil Starter. Съответно Trium го препоръчваме заради съдържанието му на цинк при царевични полета, а стартера го препоръчваме при маслодайни култури, съответно при слънчоглед. Той се препоръчва при царевицата Fertiactil Trium в фенофаза от 2 до 4 лист, за да натиснем развитието на коренна система и оттам вече, ако последващите месеци и периоди от лятото бъдат засушливи, да можем да се възползваме от вода и хранителни вещества от дълбочина на почвения слой. Съответно, при слънчогледа фенофазата е първа, втора, трета двойка листа на слънчогледа, може да бъде приложен Fertiactil Starter, отново за да натиснем коренната система и нейното развитие и оттам вече да можем да обезпечим с вода и хранителни вещества слънчогледовите и царевични посеви. На малко последващ етап се нареждат и нашите листни биостимулатори от гамата на Fertilider. Позиционирането на нашите Fertilideri е вече след фенофаза при слънчоглед бутонизация или преди бутон и цъфтеж, а при царевицата е преди изметляване. Това са биостимулатори със системно действие, които играят ролята на поддържането на фотосинтетичната активност и забавяне стареенето на фотосинтетичният апарат. Оттам вече идва и регулирането на устицата, за да няма транспирация, т.е. усърдна транспирация, съответно запазваме влагата в растенията и към тези продукти имаме прикрепени макро- и микроелементи, които са един вид като бонус за подобряване опрашването, оплождането и стимулиране на растежа. Как могат вашите клиенти да се възползват от по-добри условия за вашите продукти? Ами могат да се възползват, тъй като за поредна година Тимак Агро България се различава от всички други компании с това, че наблягаме на продуктовите отстъпки. Имаме също така и пакетни предложения. В зависимост от стопанството, от конкретния фермер и неговото стопанство с какъв размер и площ, ние можем да адаптираме нашите пакетни предложения и продуктови отстъпки според самият човек. За повече информация земеделските производители могат да се обърнат към нашите регионални агрономи и вече на база това какво стопанство имат, какви култури и какви нужди имат, съответно ще получат индивидуално разработена оферта от нашите агрономи.